Кузел иска за него. Викторе, спрява топка. Боре. Жоро, въртиш директно. Само стой. Ники, готов, Ники. Емо, аре, емо. Аре, е, Кърчо. Жоре, чудесен си. Николай, почваме да се мъчиме. Давай, моето момче. Възползвай се от лесното, ти даваш толкова много усилия. Би първа! Добре, ма. Емо. Ади! Марто! Ади! Сега напори, ма. Жоро, отвори. Залепно, уреле. Добре, Юко. Играй. Юко, ти си, Юко. Следвай. Така е. Емо! Отвори, Кузел. Не, даваш на то, стой, няма техника, ти му даваш да обработва. Да, бе, работа. Кажи, бе, подкъпи, аре. Талец! Кога не искаш? Аре, бе, Талец, ако си там, ако има избита. Добре, аре. Талец, ще изкарам, ако играеш персонал, чуваш ли ма? Адриан, играеш? Тичай! Отивай! Дай, Талец. Браво, пас! Играеш, аре, бе. Ти завачета си, мъже. Ти завачета, е. Тръгни с нея. Кузел, отвори! Ти е навътре си, тича по него, е. Жорка, ади искай, бе, ади искай, бе. Ти не си него, е, дай на ади, айди. Ники, излезай. Е, напред. Юко, Юко, не талез, бе. Ей, ей, много обичаш да се напутваш, бе. Сам си трибал, бе, Дани. Трибал, Боро, тръгвай. Бегай сега. Играй, Кузел. Жора, бе. Бута. Може и навътре, бе. Добре. Сам, бе. Пас, пас. Не там, бе, не там, бе, не, бе. Сега на един метър! Емо, трагедия! Трагедия! Сам! Бъди се играй, бъди се! Гледай, пазля! Добре, бутай! Прибледнял! Играй, Жоро! Ей, Жоро! Браво! Дай, бутай! Браво! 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 Нечо! Емо, емо, емо да спори! Дълга! Има, Ники! Емо е там, Марти. Играй, Жоро. Дай, Емо, дай здесь. Жоро, моля те. Поеми топка, това не е поема. Айде, Емо. Де е почнал матч, Емо, тровиш пак, бе. Се Емото и... Жоро. Въртиш. Ники пак. И то не мае. Николай, ти бе! Жоро, запори! Кузел, запори там! Спокойно, Ники! Ей, Николай, не чакай топка!
Жоро, да я вземеш чисто, чисто играй. Долу топка, долу топка. Излези. Бял. Ей, Шебек, казах долу топка. Ела сам, Жоро. Не гледаш допти, защото... Жутро, бе. Кой излезе, бе, муле? Покана ли чакаш, момче? Тръгни, бе. Спокойно. Стрелба да има. Назад, Виктор. Адриан, назад. Викам топка е. Първа. Имаш Марто. Играй, Ник. Човек, ади. Нико, брато! Там. Нико! Тръгни, Ник! Не може, така са бори с топка, момче. Нечо, дълга! Ай му, Жоро, ти! Айде, ми, около, като топка. Айде, айде, бе! Подтигни край. Браво, Адриан! Играй пак! Братар! Стоп, спри, Адриан! Николай, да, спри! Ники, Ники иска отворя! Дребала пред! Сега! Браво! Браво, Ники! Ади, ще направим едно! Жоро, мини си на място едно! Мини си на място. По дълбочина. Тръгвай! Чуде! Напред играй! Сам си, сам по мен играй. Напред играй. Имаш партов, да. Болна вътре. Топка гледай. Топка гледай. Браво. Отивай. Отивай. Ади, прибери назад. Германец, прибери назад, Дани. Ко стана? Емо. Спри. Няма нещо. Боро, предлагай се. Зад, назад, назад, взел. Не се чакай, ама. Марто, влез вътре. Боро, вътре влез, Боро. Но помпя. Тек, човек. Още, Боро. Още. Първа. Добре, Боро. Емо, ти си. Поеми, опите. Браво, козел. Страхлив. Няма такъв емо, ме. Жоро, играй. Тръгни, козлио. На първа. Той няма бързина. Ники, Ники, погледни ма. Козела няма бързина. Дай му е почти на крак, да може да обработи. И му давай да бяга. Е, мужки топка. Това е с отписа. Адриан. Добре. Добре, момче. Лаше. Имаш ляво, Марко. Лемо. Емо, ляво. Топка. Браво, бе, момче. Играй напред, козел. Не е давай на никой. Кажи го наш. Отворя, Викторе. Лешко. Добре, Боре. Ама? Какво правиш те? Е, имаш Емо. Емо. Добре. Емо. Е, Йоко. Стига, Йоко. Ай, стига. Ай, стига, бе. Пас. Виктор, ти. Аз съм се страхил скоро. О, Вики, снимай го, момче. Е, махни го това бутужде. Пас. Първа. Гай напред, гай напред, гай напред, напред, гай напред, напред. Гай напред, бе, скъде цялото е. Марто, аре, Марто. За тебе имаш емоски топ, емо. Добре, отивай, отивай, отивай. Пове, бе. Там е, бе. Дема, бе. Ники. Охлювай, чудото. Е, емо, като охлюв ще ти даде, емо. Спокойно, Жоре. Ади, да му дадеш. Жоре, играй с топка. Ади, изчезвай. Добре. Викторе, козел влез. Викторе, придвижи се напред. Стоп, спривам, че. Ники, мини на място, къде трябва да си. Чуле? Айди, с Ники, ади. О, то си излезе, фана са на върхи. Ари, Николай. Браво, Виктор. Никошаро, не е губен, че. Следвай, следвай. Добре, Жоре!
Боро, запази топката, Боро! Не, готова, стигаме, ма, престани! Че, сега си ти? А? Ники, добре му да се продължава. Нищо ново е. Козел, завърши с ударенче. Някаква бабичка от тебе. Затвори си зоната там. Ай му, Ники! Чакай да бъде. Дани! Емо! Ай, Емо! Борю е! Борю! На крак! Браво, Ади! Пак, Ади! Чисто! Сам! Не ритай! Ти започна да забавляш! Потъча играеш! Сега, Ади! Дай да задържим малко да разиграем. Айде, Ники, не губи! Какво ще направиш в пилен с малко? Дай назад до преди атака не мога. Ади! Ади! Дай фалц към Ники! Айде, да се задържи горе! Козел! Не, Дани, каквото и да се даде, те ти няма да усетиш никога. Ти си дигаш ръчичките и си мислиш, че те гледат от нас от тебе. Правилно, правилно, Жоро! Правилно! Дай, Нике! Адриан на място! Пибал! Пибал! Може сериозен в мен, Ади! Дай, топка, подарък за тебе, ако си на пръст. Браво, Николай! Жоре, ти стоиш! Жоре, ти стоиш! Дай му шанс! Мръдни да ти я даде! Е, че ме пискам. Прибал, е, трибал, потъчай! Отива, кой го пискам? Боре, бе, боре, боре, боре! Буте, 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 отива, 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 отива! Буте, бе! Не се спира, бе, трибал! Ей, мо! Жоре, не съм мъчива, това кой не е за теб, не е за теб. Кудо си вътре, мъж шезе. Дай, поправи си малко нещата, дават ти три подаръка, четвърти, няма ти да дадат. Готово! Ей, Жоро, ай, си ме едно един обор, суе! А, артистка! Ярто е отхам, а то. Жоро играе с топката. Браво, долу топка! О, майко, чилик сопа! Адриан, мой тиче напред, бе! Тиче, бе! Тиче, бе! Тиче, бе! Ма не сега, бе! Ей! Сами да е, момче! Стига, бе! Спокойно още! Никсън! Играй, Ники! Остани отзад! Адриан, остани отзад! Стига се въртя, бе! Адриан, ти! Ти! Ей! Прибирай, Викторе! Бас! Свърши! Свърши! Браво, Адриан! Ждаре! За кой играеш? Ждаре! Ще изчезнеш ли загата, знаеш? За кой играеш, ти е спре атака? Ще изкарам отбора. Наше, бе! Давай, играй! Ретния далец! Ей! Ей! Ари, бре! Идва! Яри, Мартинчо! Браво, Мартин, ох, тек, теш ми. Срещай! Двойно, бе! Ай му, Николай! Двойно, ама, за кое? Не, няма да го махни, бутуша, бе, човек! Викторе! Махни го това бутуш, бе! Шилев! Шилев! Ще вържам, спортна стрелба! Отивай, Ники, отивай, Ники, айди! Браво, добре, браво! Нико! Е, ти няма да вкараш никога, бе!
Мартине, вън стой веднага! Той не може да бяга. Ей, ей, ей! Слушай, ма! Да сега слушай! Чули какво казваме? Долу топка! Браво, Марто! А, срещай! Мале бошка! Е, диша, място не затри! Мина. Талец! Спокойно! Не се излите, бе! Браво! Е, бетонеро! Пас! Браво, бе! На гърба ти внимай! Към лево! Браво, бе! Удар! Браво, бе! Браво, Тасос! Ники! Айде, давай! Марто! Поздрав, Марто! Грам дадеш ли полка, не сега за една? Браво, бе! Играй! Имаш там да риташ, тука не риташ! Брати, готово! Трибо, дай ми това! Трибо, тази си опе, борева! Борю! Играй, Жоро! Браво, Боже! Добре, Боре! Излез малко, излез! Талец, тука човек! Лице! Талец, пани го! Добити тази! Ай, Боре, цел! Пас! Да ни отцентрира! Мартине! Добре, Адриан! Някой се удари обаче там. Илко ли, кой е това? Илко го удариха. Той трябва да удари, не него. Той е защитник. Айди, Илко! Боре, не са нали, бе? Деден ти стане тежко. Изпокни се. За втора топка на четвърта. Взимаш те бит от Жоро, извинявай, върни се от космоса на земята. Прибери ме! Затвори го там! Дай Ники! Боря, бе, къде си, бе? На кой даваш, бе? Дърворезва! Той е прав, бе! Браво, Мартин! Ей, Солом! Няма! Ако му чупи какъв, няма! Сега тук! Ей, Марко! Сега тук! Ей! Ей, Марко! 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 Ей, Мар
Тата, нищо не няма, бе. Стига, стига. Ей, взели тупо. Ей, ти взял, Адриан, направи нещо. Адриан, Жоро, айде, Жоро, стой на крака, бе. Играй, не се гледа пред играй. Само е, само е. Проши ли? Дай дойде на бяга. Защо спираш ли на тални? Бошка! Бошка, дай. Той го босам в гредата и нищо. Той го босам. Сам, сам! Не е никаква файда. Ожари, Боже! Дани! Ай, Бошка, какво става? Ай, как Бошка, той е материал. Ето, пас, пас! Спокойно, Ади! Смени посока! Илко, топка! Дай с бутуша пак! Ица, внимай! Тоспа те улучи! Фащай! Браво! Служи, дай да се зами! Спокойно, това ще правят, Адриан! Първа! Сам! Бутай! Ей, дай! Марто, Марто, Марто! Марто! Ей, ни чуват пак! Дани! Ти си! Те са за изпърнали в момента! Тебе няма! Добре, Виктор! Аре, Ники! Ники, аре, Ники! Таля, сгръщай! Сгръщай го, бе! Стани сам, че има обито маса. Ставай, раздвижиме малко. Подавай топ. Сам, сам, трибал, трибал, трибал! Не, бе, завърши се! Добре, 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 добре. Браво, Таля. Браво, Таля. Демо. Дай се, Дана! Сам, сам! Имаш Марто, Марто! Огемо, удара! Ари бе, Марто! Дай, дай! Сам, сам! Ай, стига, бе! Остей се убегай, ей! Извадете, бе! Първа! Дай, Дани, ай, ай! Стой, Талес! Талес! Браво, Сига! Браво, сам си, играй, брат! Прибирай, ей, Шоро! Може навътре! Браво, Боре! Ай! Браво, Силяк! Браво на всички! Талиас, бро! Няма такова нещо, стига! Ама продължаваме, Жоре, да правиш били за отбора, да! Да видим положителни и отрицателни гола! Да, играй! Ема, какво говорно е? Да, играй! Взимате два удара на вратата, два гола, давай! Браво, око! Браво, око! Божари, Божо! Аре, Жоро, аре бе! Дай, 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 бутай! Ай, Боре! Не страши, бе, Боже! Излизай! Жоро, човек! Ади, човек! Дай ми доближи там до него! Жоро, аре! Седни тук. Ади, диве, диве! Талес! Талес! Дай, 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 Талес! Ей, Ники! Сам играй, сам играй! Играй сам! Бошка! Добре, сами към него! Ще вземеш, Ади! Готов, Жоро, отбой! Ей, Талес! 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 Ицо! Браво, Ники! Ицо! Мания, бе! Ицо! Кажи на майките да я вземем. Айде, искай! Играй, Виктор! Аре, бе, Божо! Германе! Срещай! Ицо, внимай! Браво, бе! Браво, бе! Дай, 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 дай! Дай, няма да излезе, дай! Дай, дай! Юко! Юко! Дай, дай, стъпи! Кой стъпи? Кой стъпи? Той си не покатал, че... Бошко! Браво, Боре, дай, дай, бе! Боре, бе, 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 кой изкарвам, че? Сарията, какво е? Жото, жото. Жото. Вика, мой си. Потъча! Не! Юко, няма Талеска, Юко!
Браво! Браво, Талиас, браво! Сам си, сам! Ето, боле, тега, тега! Ти напред, ти бе! Ади, ади, ни го стане! Добре, браво! Чуй, ело, бяло, прибирай, прибирай! Четко е! Полувреме. Там се пляйники! Ай, игри! Виктор! Боре! Не потопка, боре! Ай, ай, ай! Ти я почнеш да се въртиш как пълн пак! Иди да му я дадеш! Боре, отиде напред, трима! Пусни му я в коридор, бе! Пас, пас! Помисли, бе! Бързо! Силам! Към него! Силам! Браво, бе, Сами! Връщай, Боска! Марто и ти, Марто, връщай! Връщай, Бождаре! Бъртар! Ей, цяло, Фанисия! Отвори! Пристани, бе, се въртиш! Чуле! Марто, иска топка, Марто! Чове, играй първа! Ай, хвърляй, давай, два са влачи! Си плай напред! Ай, Моник, ай, Моник! Добре, Елко! Едва не! Браво! Пазе, подавай, стига си крашил, бе! Пече ли нещо, Ади? Готраво! Дай се ли, да? Един процесор! Тотално! Дай, Боска! Оня се стига, Дуспа свира Дуспа, мали. Това е крал. Дуспа фаве, брат. Ще е цапта, режда ги. Виса, продължавате да коментирате и там ще ви изпъдя за 2 секунди. Айда, айда излезете, а? Да, съм дошъл, слушам. Чухте ли? Няма тихо, е. Никой, никой, не ми знаеш колко е това. Не ми трябва да се закачам. Добре, стигаме. Не, не, на тях им казвам. Е, Боре! Боре! Иди на стената! Отивай! Ади! Какво правиш там? Не чувам, не виждам! Силяне! Силяне! Гео, как си това? Гей го! Е, Силяне! Абе, ла навътре, бе! Навътре, бе! Гей го! Кога му кае там? Они да сети, бе! Сами! Напръсни се срето! Бе, Ицо! Ицо! Още стената! Още! Още! Още наляво, бе! Наляво още! Още бе! Още бе! Още бе! И плотно стоите! Боро още е наляво! Още бе! Още? Ади! Ицо! Ицо, пази кого! Ники! Ники! Задня! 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 Боре! Ако им пак се сам срещаш! Смея на стата! Пази си кого! Боре! Боре! Ей, Жоро! Трябва други усилия! Това го знам! Кома занимават си с вас, бе! Изхвърля се! Ами Адриан! Ами Адриан! Сега! Първа Виктор там! Божо, Божо, аре, Божо! Пас! Ей, с бутуша пак! Да, това те е тези начин! Ай, Ники! Ей, Ники! Оцелете някой от нашия отбор, бе! Не валя се аз, брате! Ники гониш! Ади гледаш тука! Гледа го, Стилян! Браво, Марто! Ай, не се отказвай, Жоро! Ай, Стиляне! Го, Стилян! Браво, браво! Ще играй се! Е, Гоеня! Отвай да гониш! Божо! Аре, Боре! Пас! Играй, играй сам! Виктор към него! Чисто гледай, Виктор! Чисто, браво! Жоро, ходиш! Ейцо! Ейцо! Първа! Всеки човек! Всеки човек! Отзад има човек! Сами! Адриан, първа! Иде! Ай му, Жоре, първа! Първа! Играй, Николай! Напред, Николай! О, майко! Браво! Браво, Жоре, браво, Жоре! Добре, стай, Марто! Браво, Бошка! Браво, Ники! Браво, браво! Играй, Николай! Пас!
Cum ai brau la niște? Adrian, brau. Nicu ni te bine, povedi cum dai și cum dai. Când ti le praiști pe casă, să-ți schepe o mească, tot stai. Ei, Jaro! Selam! Ei, Jaro! Bravo! Първа! Сам! Сам, не тигай! Не тигай, момче! Жорос, играй! Напред, напред! Браво, Адриан! Тръгни, войне! Войне, тръгни! Пушка! Пушка! Мартине, закъсня! Кой ще бъдете? Марто, стига, Марто. И Бошката идва! И минава път, и по-минали, някакъв човек, взима някакъв. Ай! Подавай, бе, подавай топка! Жоро, да задържим малко топка да играем, бе, човек. Стига с това чускане! Те с Бошка да скачаваме, Марко Пулов матч играе, че... Не, не може! Не може! Не, Жоре, нямам дума. Дай от тук, бак, ти ще ми тя, бе. Аз си тя. А, Краси, ако трябва доктор да дойде, кажи, бе. Ай, Шилеп! Доктор, ако обичаш да виждеш теб, да му пръскаш, ще го лия. Спи ли, доктора, не ли трябва да го покаяме съдята? Колко къде е, дай? Дай! Отчаване, бани не става. Сами! Влизаш да играеш десен, външен. Да направиш бомбова атака, трябва да играеш на тъча. Не са души навътре само. Знаеш, какво искам от тебе? Бак ти индивидуалните разговори по време на матч постоянно. Машинството на тренировка. А тия радуга беже вика за нас, бе. А? И вика за нас. Какво става? Къде отрежда? Дай на... Ники, остава ми с пратката и тебе жадния. Е, пини си, ето, от тази земя, пини тапките. Ето да дам. Пините ми се, тапките с пратката пини. Дават вода, отиди и ти да пини. Трябва да си вземе водичка, да си има там. Откъде да се сети, тази, от калните банки. Стоя, аман вече да свърша, обаче. Кой ми се е господин? Близко до хората! Напред, Жоро! Боене, ти къде си е човек? Бошка! Бошка! Пожди наш тъч! Давай, играй! Имаш Ники! Ники е печелия! Клоп,
Сам! Гитаме! Да ме! Дай му пас, по ме води, ще ме осуща какаците! Ицо, внимай! Стиляне, до него! Не, ти си го набутваш, да право! Ти си обърваш, ти си го набутваш! Дай задържиш, да помислиш, да смениш посока, няма! Браво, бе, Ники, бе! Браво, бе, Ники! И то! Чекаш ли? И я да имам 12 джигера. Браво, браво, бе! Нико, спри моята, подишай! Жоре, да се задържи малко горе! Айде, готово! Ей, мини пред него я чукни, бе! Дай не стане, бе, колко мъчиш, Боре, бе! Ай, ми око, ми око, Боже, ми око. Покоя ми око. От друга страна. О, ми око. Ей, ука. Ники, де. Останиш ли? А? Отва разстояние. Ти си мислиш, че е така. Боя ни е игра. Ники! Ники, топка! Смяна! Ники! И бе! И матир! Бай, как е кой погледнеш на паля една? Лез вътре, бе! Чакай малко, бе! Николай, напред е търси! Напред, Николай! Тръгвай! Мушля тър, Цитурове! Пак! Ние да се нагърдаш, да я поемиш, да пак няма да я вържиш, пак някога... Къде? Защо бягате? Адриан зад! Николай, Адриан, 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 Адриан! Първа! Сами първа! Той го затвори, да. Емо! Пак ли ще стичи на първа? Айде, Вики! Даме! Даме! Мале, престъпвай! Мале! Е! Поправи ме, Викторе! Дай на Жоша! Дай на Жоша, не губи време! Скрики ли съм чета? А? Брате! Ево те! Дай, Вики! Марто! Марто! Мартин! Юко гърба! Не, ти няма да спреш! Ей! Изкарваш ме с нерви, разбрали? Стилен, колко път е бърнал тъп? Кой ти каза, че ти си диригента? На подарък! Абе, Николай, остави, а не вкарай в тащата половина, бе! Не, бъде, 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 давай, застави до човек, Жоро, ако още две минути... Абе, към Боже, от тия към Боре, Боже, от тия клепа, Боже, поеми я! Сам си! Мечо! Мечо! Върни ме там, Мечо! Аймо, аймо, да я ритнеш хубаво! Айди, айди! Вики! Боже, айно! Николай, към топка, Николай! Е, не дей, дай тя къли, бе! Али, момче! Аз, бе! Али, бе! Адриан, напред! Напред, Адриан! Нико! Жоре! Шматка! Каква шматка на тото? Няма такава шматка! Кажеш, вътре, да си стои, да се оглежда само. Плият, дръпни напред. Сега! Жоре! Жоре! Отзад! Ники задръж! Дигни я горе! Браво, бе! Браво, бе! Ей, ти не можеш, бе, човек! На гърба ти е! Жорсти! Готово, гледния! Айди там! Е, Божо, ти нищо е, Божо! Ти виепте нищо е, виепте лютилица! О, майко! Трибал, трибал! Трибал! Ари, бе, Божка, молекса, бе! Пак, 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 пак! Виктор, Виктор! Дай ме.
Ajmo, streleta. Emo. Ajde, streštaj, Juko. Streštaj. Svrši. Da, trije gubi. Žori, čovek, inspiraj. Utoča. Boško, otkri se, Božo. Da preti ga, pas. Prva žao. Imaš jedan, ajde tiče. Emo, samo tri dola, kaj, tri dola. Ajde, tri dola. Играй, Жош! Аз съм ти три балтия подаваш! Ще те смачка, уче! Борис, Боня! Сами, за стени на гредат! Сами на стената! Ади на стената! Ади за стени до Сами! Стиляне, Емо, готови! Адриан! Да, атакувате! Гледай мен! Ошт. Мечо, отивай си на място. Вади! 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 С него говорихте ли си? За голмайстори, за това и за отвори. Голмайстори там знае. Всичко искам да е готово, за да отидем и да не се изложим. Да, въпрос си по други позиции няма. Викторе, напред. Башка, внимай на гърба ти. Сам си. Марто, бе, как ще го оцелиш, бе? Това е подарък след подарък. Пиленце ли, дей, бе? Готов, Ники! Има 3 минути, никой няма да бъде. Първа, първа, Жорж! Боже, не отвори. Краси! Краси! Не гледаш? Силяне, имаш право да минеш и в другата половина. Да ти кажа само, ако не знаеш. За изрязане без топка говоря, ама то е много динамичен матч и ти се обърна бързо. Ади, ако си добре, да. Ако не, доктор, да нещо. Добре. Жоро, като ти даде селята топката, дай на вратаря Матинче. На тях ти е вратар удобно да се вземе детето. Давай, играй. Готово тази спри там. Ари Божове, стига гледай, Божове! Николай бие военния. Той не ги позна. Няма какво да прави с тези палеши. Хубаво, чак по-добре. Няма какво да чак. Назад. Като топли тогава. Спокойно, Вики. Паскала! Пас! Ей, какъв удар удари, бе! Ти се острай, спря, бе! Дълга, бе! Трепидация! Емоции си. Хари, бе, военния! Сам си. Идва вече. Идва. Браво, е! Пита! Пита! Сами! Ей, Сами, тебе там мързи да гледаш, бе. Как може на това труд на тези хора, такива като тебе, бе? Ари, дай ти топка, бе! Стена! Николай, отивай! Николай на стената! Застани пред топката, Сами! Пред топката! Стена! Адриан! На стената! Бошка, готов, кала! Стиляне! Вики! Вики, дай! Мечо, добре! Сами застани, ей, страхлец! Бошка, смело, чуле! Айде, Мечо, гледай топка! Жош! Отиди на стената! На стената! И да не копнеш пак да я биш над вратат! Е, пусни си ръцете, ей, Жоро! Жоро! До човека, ей, Жоро, спиш, бе! Браво, бе! Браво, бе!
Нещо те копва обикновено, браво е, мо! Браво! Ей, цак! И цак! Мисли, че ли е? Ай, спокойно! Ники, ери, спокойно! Тръгни напред, бе, козел! Ей! Ей, Боска, Боска, сега Боска! Ей, поти хора и те са огън! Ей, крас, крас, крас! Не обръщай внимание! Моля те! Ей, моля те! Ей, цак! Чеки да ги търкат! Няма ги търкат! Да, скажи се добре! Ние пак няма да го спря, знам за комика! Божо! Там! Там! Силяне! Гритата ли пазиш, бе? И бак се не знам. Няма такъв отрови. Няма такъв отрови. Топка, ако трябва. Николай, влез, за да отклониш топка, не ми стой там. Мини по-напред. По-напред, Николай. Получи вратата в оплек, като не ги. Дай, дай. Е, той Ицо, какво вижда? Нищо не вижда. Те не аз право да се пред него. Еми, що съм? Ти биеш фал, бе, че ми биеш фал. Айто, не са на месеци ли? Ужасен жор. Ужасен човек. Емо, емо. Добре, добре, добре. Прибирай козел. Ники, прибери. Ники, назад. Айде, ако играеш, играй. Първа. Дани, ти си напред. Боска, дай, Боска. Боска, топка. Боска, топка. Боска, топка. Боска, топка. Боска, топка. Кой е блъска, бе? Напред, напред, дай, не е контратака. Добре. Браво, Узо. Не в корнера, бе, Юко, бе. Няма да имаш ключ. Е, Марто, при тебе, Марто! Копия висока за Ники, Ники, айде, последна възможност има! А Елка, стой на първа, бе! И двата гола така станаха! Ницо, поправи я! Ти си най-накрая! Ръце имаш, ръце! Ръце имаш, ръце! Стой на първа града! Кой ти ни преси, бе? Кой ти ни преси, бе? Не е Елко беше на първа, а той е пред града си. Да, добре. Имаш право, си използваш ръцете, бе! Първа! Жоро, Жоро! Потеча! Да, Хиро си. Първа, Адя! Сега ви поздравяйте за... Дай, тръгвай, тръгвай, Боска. Браво, Дани. Жоро, играй, Жоро. Пас. Е, Жоро. Пас. Първа, Виктор. Вало, ти си. Топка. Топка. Аре, бе. Сап, обърни се. Назад, бей, козел. Браво, Жорж. Виктор! Викторе! Айма! Ники, искай! Те е средата, Иво! Браво, Ники, играй! Играй! Кой е Сашо Гудри? Наше! Ади! Там! Там! Не мърдял там! Чакай, чакай! Готово! Пускай! Сега може да пукаш вече! Ицак, дай, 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 бързо! Давай на място! Жоро, прибери! Позява аз сам! Остави Ники да бие! Затвори тука! Браво! Боца! Е, балет майстор! Се стой! Е, ало, балета, ай стига си! Крати обе, човек! Дани, браво, дай му е, супер! Е, ай! Стой на първа, бе! Ти си хел, стой на първа! Попред мини! Не се краке! Покрепиш там! Ади, въртиш, височина да падне отзад. Готово. Ай, Ники, сега! Ау, ей, во! Браво! Або, Кярчо!
Ej, to je unikat. Moro je dizmi. Ej, Juko, Juko, Juko. Ами ништо не виждам кога да направим. Макни са ти. Сара! Дълга! Дълга! Спокойно! Ей! Иво! Ай, ей! Иво! Взял си топка! Ей, марсианец! Какво ще правим сега? Той само се смее. Остави я, лед! Е, остави я! Остави я! Виктор, дай вътре и никът чубанки, дай! Дай пиленци и ни да заприличаме на нещо. Какво сме? Ицо, внимай! Браво, бе! Не си ударил от две хората. Аз ти прънчух си там, не мога да... На 5 метра не хората. И наши ми са. Мошковци и мошковци. Ади, преди малко код беше. От дълбоко да я дигнеш, да се заплюки на нищо. Виси го, виси го, виси го. Пак се изтърва, че. Вие! Боле ти, Боле! Сам! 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 Жърж! Сам! Боле, Боле, цъпкай! Дуспи да има! Да, да. Боле! Браво! Напред! Пас! Пас! Ивало! Ай, Ники! Боле, Боле! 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 Боле,